Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. На 14 януари 2011 година тунизийският уличен продавач Мохамед Боазизи умира от раните си. Месец по-рано той се самозапалва в знак на протест, унизен от местната администрация, която конфискувала стоката му. Така започва арабската пролет. Знаете какво стана по-нататък. През Египет, Либия, та чак до Сирия и Ислямска държава. Ефектът на пеперудата, ще каже. Кой и защо пусна пеперудата на войната, ние не се наемаме да кажем. Но пеперудите долетяха и у нас, а ефектът им усещате и вие. Добре дошли в Харманли. В лагера в Харманли. Място, на което нито ви се живее, нито ви се работи. Добър ден, господин Захарев. Добър ден. Добре дошли в регистрационно-приемателен център Харманли, защото лагер звучи някакси... Така сякаш, че хората тук са на сила задържания, ние провеждаме процедура по предоставяне на закрила. Затова уточняваме регистрационно-приемателен център. Хора, какъв происход има тук в момента? В момента тук са настанени хора от Сирия, от Ирак и от Афганистан. Мохамед, мархаба. Мархаба. Откъде сте? От област Хасака, Сирия. Мархаба. Мархаба. Вие сте от Алепо, Халеп. Да, от Алепо сме. Мы приехали из Сирия. Колко човека са тук в момента? В момента са 2000 човека. Можете ли приблизително да ми кажете колко са майките с деца? Да не ви подведа, но най-много са майките с деца от Сирия. Точна цифра мога да ви дам малко по-късно, когато видя статистика. Като пропорция, колко са мъжете в активна, в млада възраст и колко са жените с деца? 60 към 40%. Как се казва най-малкия? Халил. Та на колко години? Гледам на Халил. На 6 и половина. От колко време има война в Сирия? Войната започна в началото на 2011 година. Халила бил бебе. Да. Това бебе кое? Чие? Сина на моя син, големия. Къде се роди той? Той се роди в Сирия, тя също. Как се бяга с бебе от война? Много трудно. Постоянно плачеше. 10 часа вървяхме през гората, за да влезем в България от Турция. Има ли деца, които са се родили тук? Да. Нормално, естествено, и когато правим прием и има бременни жени, зависи на какъв етап от бременността си, раждат се и деца. А има ли бебета? И бебета има. Имаме деца на всякаква възраст. От 0 до 17 години. Има ли християни? Има християни от различни националности. Повечето се изповядват исляма, мусулмани. Имам проблем. Проблем? Какъв проблем? Проблем с мусулманите. Мислим проблем. 15 човека дойдоха и ме биха. Бият те, защото си християнин ли? Да. Станах християнин преди 6 години. Заради това в Афганистан ме прибиваха и ме заплашваха със смърт. За да се спася, избягах в Иран, а правителството там ме вкара в затвора, където също ме заплашваха, че ще ме убият. Избягах от затвора и се озовах тук. Тук добре ли е за теб? Тук много хора знаят, че съм християнин и не се чувствам в безопасност. На няколко пъти искаха да ме прибият. Особено тези, които организираха бунта и тези, които ги подкрепят. Те ме мразят, защото аз помагах на полицията, а не на тях. Помагал си на полицията по време на бунта? Да. Защо? Защото така е редно. Тази бутлива тела е нова. Да, това Бруно се постави след като бяха събитията тук около по 24 ноември.
Събитията е бунт. Бунта, да. Започваме с извънредна ситуация от Харманли. Бунт на бежанците там прерасна в сблъсъци с полицията и жандармерията. Във въздуха летяха камъни, които лучиха и полицаи. Какво се е случило? Какво е предизвикало бунта на мигрантите? Димитър Иванов е там. Слушаме те. Бунтът започна преди около 4 часа и вече часове наред вътре на територията на бежанския център, както можете да се убедите и сами. По-скоро прилича на бойно поле. От едната страна има стотици, според някои данни близо 2000 бежанци, от тук нататък стотици метри, а от тази страна виждате са униформените, които стават все повече, защото непрекъснато пристигат нови и нови и се опитват да ги удържат. Колко човека горе-долу инициираха този бунт? Целият лагер ли възстана, така да се каже? Не. Организирани бяха само афганистанците. Хората от Ирак и Сирия не взеха участие в този бунт. Защо другите афганистанци започнаха този бунт? Повечето тук, които се представят за афганистанци, не са. Те са пакистанци. Те започнаха бунта, защото храната не им харесваше и не ги пускаха да излизат навън. Затова стана всичко. Бунтът на бежанците започнал по обяд, когато стотици млади мъже буквално нападнали административната сграда и столовата. Служителите били евакуирани, а в лагера влязоха допълнителни сили на жандармерията, по които полетяха камъни. Как се обяснявате вие, че хората от Сирия и от Ирак не участваха в бунта? Те първа правим анализи за тези причините за този бунт. Една част от тях вече са изяснени, но не участието на хората от Сирия, от Ирак, си обяснявам с нежеланието им да участват в безредици и те са си давали сметка, че това, което става, е незаконно и не обществено приемливо. Ще рефлектира върху тях. И ще рефлектира върху тях. Бежанците настояват да бъдат пуснати към Сърбия, а оттам към Западна Европа. Допълнителното напрежение дошло от поставянето на центъра под ключ преди 3 дни. Часове наред стотици униформени едва удържат бунтуващите се чужденци. С тях се водят преговори. Откъде започна бунта? Бунта започна отзад от халетата и се пренесе към КПП-то. Основните събития се случваха пред двете новите сгради на столовата и на центъра за първоначален прием. Афганистанците се бунтуват, сирийци, иракчани. Сирия и Ирак не участваха в... Къде бяхте по това време? През това време хората от Сирия и Ирак си бяха по помещенията за настаняване. Има пострадали колеги, 4 са за сега. От камъните, които се хвърляха или... Да, то вътре беше канонада. Тези хора унищожиха множество държавно имущество и извършиха действия, застрашаващи живота и здравето на всички колеги, които са вътре. Чухме страшни звуци от чупене наистина на много стъкла. Изглеждаше се едно цялата сграда е потрошена. Така ли изглеждаха нещата вътре? Да. Вътре определено има явни белези от вандалски действия. Можете ли вие да направите разлика, понеже за масовата публика това са мигранти, бежанци, обобщени с една дума, която и да е тя. Може ли да ги разграничите? Има ли някои от тях, които са по-миролюбиви, да речем, или такива, които са страхливи? Хората, които бягат от война, отговарят на профила, който описахте. Хората от Сирия са... Така, странят от конфликти. И бягат от конфликти, не създават конфликти. Това са моите наблюдения. Как изглежда войната? Разруха. Погром навсякъде. Не остана камък върху камък. Снарядите падаха буквално върху къщите ни. Пред очите ми убиваха хора. Аз самият едва оцелях, когато стреляха по мен. Щяха да ме гръмнат в главата. Това се е случвало повече от два пъти. Преживяхме страшни неща, с много кръв. Ранени хора навсякъде около нас. Наши съседи станаха жертви. Мъчно ми е много за децата ни, защото те загубиха своето бъдеще. Струва ми се, че вече нямат бъдеще. Това много ме измъчва като майка. А къде са бунтовниците? Бунтовниците вече не са на територията на центъра. Няма нито един афганистанец или няма нито един бунтовник? Не, останаха афганистанците, които са в семейства. Те къде са? Те са настанени отзад в тези белите халита, които виждате. Те нарочно ли са така леко изтикани в страни? Кое? Афганистанците. Не, тук са помещенията за настаняване. Както ви казах, ние ги разделяме по народност и по етност. А и те са били и преди бунта тук? Да. Има видеонаблюдение? Да, изгражда се и ново видеонаблюдение. И осветление. Колко човека са настанени тук в тия 3 сгради? По-малко от 1000 човека. Това е много малко, нормално за капацитета им? Под капацитета е.
път. Може още. Да. В момента, нали, не извършваме прием, докато не бъдат отстранени всички поражения от бунта на 24-ти. Има патрулка. Постоянно преди бунта имаше ли? След бунта имаме засилено полицейско присъствие с цел охрана и успокояване на напрежението, което беше създадено. Огромна помощ получаваме в това отношение. Колко човека е екипа на центъра? Близо 100 човека са служителите в центъра в Хармали. Колко са охранителите? Охраната е възложена на външна фирма след проведена процедура по... А те влизат ли в тези 100 човека? Не, не, те са отделно. 100 човека са... Какви длъжности има тук? Длъжностите са от регистраторите, за които вече говорихме, интервюистите, които се занимават с основната функция за, по предоставянето на закрила. Имаме и съпътстващи функции, казахме вече за персонала от кухнята. Имаме хигиенисти, които се грижат за общите части. Имаме и хора по поддръжка на базата. Има ли текучество в персонал? Може би не е много лесна работа тук. Работата не е лесна, работата е много отговорна. Но ако имате предвид дали са напуснали хора заради бунта на 24-ти, не, нямаме такива. Казахме, че нито ви се работи, нито ви се живее тук. Ще се убедите след малко. Някой е хвърлял хляб тук. Явно им е в повече. Ми се струва и читав, както се казва. Хляба е хубав. Храната, няма кое... прича, не е развален, да, за да, да бъде изхвърлен. Тяхна работа. Решават те как да го ползват. Ние го предоставяме. А то е този хляб предоставен от държавата? Да, да. От бюджета на Държавната агенция за бежанците. Какво мислиш за бежанците? Мисля, че някой ден земите им ще купаем. Както гледам там в чуя работата. Тук в България обаче. Не те разбрах какво искаш да кажеш. Искам да кажа, че владеят те някой ден. Те ще ни владеят? Да, то така излиза. Почнем да я чистим, после ще им купаем земите. Пред нас са фамозните фургони. Това е новоизграденото през миналата година фургонно селище, в което трябваше да ни послужи за резерв при евентуално голям миграционен натиск. Евентуален, но слава тази. Богу, не се наложи. Колко човека живеете в този фургон? 8 сме, а дъщеря ми е в другия корпус. Там са 7. С тях ставаме 15 души. Колко са фургоните? 68. Колко са пълни? Всички. Всички? Всички са пълни, да. Нови са фургоните? Нови са, да, нови са. Те за първи път се употребяват сега. Как разпределят хората, които да живеят по корпусите, по големите сгради в фургоните? На какъв принцип? Има ли такъв принцип? Принципът го указва закона, че трябва да се настаняват хора от един и същи етнос, една и съща религия, а отделно от тези, които са с друга религия и друг етнос. Във фургоните? Тук във фургоните в момента са настанени семейства от Сирия. Как стигнахте от Сирия до тук, до Хармали? Тръгнахме от Сирия без документи. Оттам влязохме в Турция нелегално. Там останахме около 10 дни. След това отново нелегално влязохме в България. Къде ви хванаха в България? Кой ви хвана? Ние сами се предадохме на властите. Предадохме се пред самия лагер. В България влязохме нелегално, през гората. Газехме реки. На българо-турската граница ни пое трафикант, когато помолихме да ни заведе някъде, където да се предадем. Това ни струваше 5500 евро за цялото семейство да дойдем от Турция до тук. Как стигнахте до България? За да влезем в България, вървяхме 14 часа пеш. Колко ви струваше да стигнете до тук? От Сирия до Турция дадохме по 1000 долара на човек.
А от Турция до тук, до България, дадох около 5000 долара на каналджиите за цялото семейство. Откъде ги намерихте тия пари толкова бързо? В Сирия имах малко магазинче за обувки. Дадох всичките си спестявания. Каквото бях събрал, дадох го на трафикантите. Нищо нямаме вече. Всичко дадохме. Дори дрехи на децата не сме взели. А сега с какви пари живеете? Нямаме пари. Храним се с каквото ни дадат. От помощите от държавата. Държавата им дава пари, така ли? Не. Брат ми ни праща по 100 долара понякога. Той къде е? Той е в Турция в момента. Твърди се, че е бежанец или мигрант. И аз вече не знам как да ги наричам. Получава 1000 лева на месец ли, на година ли. Вече има толкова пропаганда. Как точно ги получават тия пари? На ръка ли му се дават? Какво включват тия хората, пари? Хората, които са настанени в нашите центрове, не само в Хармали, а в другите териториални поделения, не получават пари. На ръка? Не получават пари на ръка. Те получават три пъти на ден топла храна. Пари на ръка не даваме от доста време. Мы приехали из Сирия. Ние идваме от Сирия през Турция. Първо отидохме в Турция и оттам в България. Кога? Кога приехали в София? София. Първо отидохме в София и си наехме нелегално квартира. Приехали квартира, а потом пошли. Но един ден дойде полицията и жандармерията. И хайде, вкараха ни първо в ареста. После в лагер от закрит тип. Бяхме 7 дни там. И след това дойдохме в лагера в Харманли. Тук е много хубаво. Очень хорошо здесь, камп Хармали. Когато решихме да бягаме от Сирия, първо отидохме в Ирак. Защото точно тогава турците бяха затворили границата си с Сирия. В Ирак останахме една седмица. И по нов маршрут влязохме в Турция. Това беше преди 6 месеца. А в България искахте да дойдете или искахте да минете през България, за да идете на друго място? Искахме да дойдем тук, защото тук е спокойно. Няма война. България е спокойна. Нямате проблем. Аз съм живяла в Русия и познавам много българи. Там имаше много български студенти. Познавам българите. Колко струваше да дойдете тук? Не знам. Не се занимавах с това, но много платихме. Сумата беше голяма, но не знам точно каква беше. Помня само колко много ни беше страх. Не мислихме за парите. Всичко оставихме там, в къщи, в Сирия. Дрехи, бижута, всичко. Ето вижте, с тази рокля на гърба си тръгнах. Това имам. Това е лятна рокля, нали виждате? Не те ли е страх да ходиш с тия бижута, с тия обици? А, ето бижутерия. О, това не е просто дрънкулка. Тя ми я даде. За да не ми зарастват дупките на ушите. Ама скъпи ли са? Истинско злато ли са? Не. Това си го купихме от тук, от Харманли. Не са златни, не са истински. Срещу нас има друга опашка. Срещу нас е административната сграда, където хората сега чакат на опашка, чакат за да могат да бъдат прегледани от медицинските екипи и да получат документа, с който се отразява техния здравен статус. Всеки ден е така. От къде дойде цялата тази истерия? Въобще оправдана ли беше? Заразно болни, които се страшават града? Вече се потвърди, че няма опасност от зарази в центъра в Харманли. Посещението и присъствието на медицинските екипи доказват, че опасност от зарази няма. От какво боледуват най-често тия хора? Най-честото заболяване, което се наблюдава, е скабиес. Но когато го хванем още в началото. Простете, невежеството, ама какво значи? Краста. Краста. Добре. Да. Когато го хванем в началото още при първоначалния прием и се установи тая диагноза, ние ги лекуваме. Процесът трае 4 дни, така че и оттам вече няма опасност. А има ли хора, които са пострадали по време на бойни действия? Не да участват, тя като цивилни. Има и такива. Назад във времето са се явявали хора, които са били по една или друга причина ранявани. За тях също се грижим, лекуваме ги. Така че никой не се тръгва неизлекуван. Защо избягахте от Сирия? Избягахме заради войната на първо място, но и заради терористичните групировки, които се опитаха да завземат Сирия. Избягахме и от ислямска държава, и от режима в Сирия. Семейството ми беше в опасност и трябваше да си тръгнем оттам. През 2013 година войниците на Ислямска държава бяха вече съвсем близо до нашия град и нямаше как, трябваше да бягаме.
Местихме се от място на място, само и само да живеем в мир. Опасността се увеличаваше от ден на ден и вече няма връщане назад към Сирия. Защо си тръгнахте там? Какво става в Халеб? Тръгнахме си заради войната. Навсякъде постоянно се стреляше, ставаха много отвличания. Нямаше сигурно място за нас. Децата плачеха всяка нощ, защото се страхуваха от стрелбата и бомбите, които се чуваха постоянно. И трите ми деца се поболяха от страх. Боледуваха от жълтеница. Изглеждаш ме щастлива. Ами ние тук живеем в мир, в спокойствие. Спокойствие в България. В България има спокойствие. В Сирия е война. Постоянно бомба, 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 бомба. Опиши ми какво видяте от войната. Защо избягах? 2-3 дня бомба. На всеки 2-3 дни падаше бомба. Чанта. Багажът ни беше винаги събран в чанти до вратата. Вие доколко се интересувате от личните истории на хората тук? Или се щадите от някои работи? Личните истории за нас е приоритет беженската история. А когато има... Вие в лично качество, питам. В лично качество, като всеки човек, няма как да не се отразят историите. Развълнувало ли ви някоя лично вас? Има и такива. И будят размисъл. Разкажи ми за войната. Аз не съм виждала война, освен по телевизията. Да не дава Господ да я видиш или да я усетиш. Преживели сме какво ли не. Имаше престрелки навсякъде и по всяко време. Постоянно ни беше страх да излизаме навън. Стояхме си само вкъщи. Ислямска държава уби един наш съсед. Бягахме от село в село, само и само да намерим спокоен живот. Я християнка. Аз съм християнка. Мъжът ми, децата ми са мюсюлмани, но аз съм християнка. Казаха ми, че ще ме застрелят заради това, че ще ме убият. Убивай. Я очень я боялась. Аз много се страхувах, че ще ми отрежат главата. Не знам, бяха с закрити лица. Виждаха им се само очите. Казваха, че са от Даеш. Аз не ги знам какви са. А България? А в България е хубаво. Проблем нету. Няма проблем тук, няма война. Война нету тук. Къщата ви здрава ли, знаете? Малко след като сме тръгнали от Алепо, разбрахме, че върху къщата ни е паднал снаряд и е разрушил част от нея. От тогава не знаем какво се случва с нея, но предполагам, че вече я няма, че е напълно разрушена. Вашата къща здрава ли? Скоро след като избягахме, разбрахме, че половината вече е нямало. Паднала някаква бомба. От тогава насам нищо не знаем. Има ли начин да се контролира истина ли казват тия хора? Истинска ли е тая история? Коректно ли е? Се разказали имената им, дали са такива. Затова интервюто не е едно, а са няколко. През определен период от време. Право си провеждате разследване. Процедура. И самото интервю съдържа въпроси, които показват дали историята е истинска или е измислена. А с определени въпроси ли е, или е по преценка на интервюиращия? Има интервюта с определени въпроси, има интервюта, които се налага да се включат и други въпроси. Какво взехте, като тръгнахте да бягате? Какво взехте с вас? Нищо. Ама съвсем нищо. Всичко оставихме вкъщи в Сирия. Взехме само дрехите, които бяха на гърба ни. Нищо друго. С какво тръгнахте от Сирия, като решихте да бягате от там? Ако щете ми вярвайте, тръгнах с един чехъл от дома си. Всичко, целият ни живот остана там, в Сирия. Спомените ни, дрехите ни, снимките ни. Животът ни беше най-ценен. Откъде взехте тия 5500 евро за трафикант? Продадохме един имот, беше наследство от баща ми. И едва събрахме парите, за да платим на трафикантите. Продадох наследството си на безценица. Дали да им вярвате, остава ваш избор и преценка. Ние не можем да гадаем дали тези истории са истински и ако не са, колко опасни могат да са тези лъжи. Дали жестокостта или милосърдието ви ще се сломят, не знаем. Просто ви показваме какво видяхме зад вратите на лагера. Там, освен мигранти, имаше и цигани, роми. Както искате им казвайте. Ние ще им казваме роми, защото за цигани може да си имаме проблеми, въпреки самоопределението им като такива. Какво мислят ромите за бежанците?
Слушайте. Ти тук шеф ли си? Какво си? Не съм шеф, просто работя всички заедно. А, защото гледам, че ти си сърцето от джобовете, обикновено шефът. Но трябва да има един такъв. От колко време работите тук? Цяла седмица. Цяла седмица и почиствате лагера? Почистваме лагера, да. Ти за бежанците какво знаеш? Това да знам. Знам, че влизат в България нелегално и това е. Нелегално? Ти харесваш ли ги? Не. Не ги искаш тук? Не. Дали, ако не бяха, те нямаше да имаш работа сега. Аз сега имам работа, бе. Това да знаеш, мисля, че с пътено го правим. Всичко да е пътено. Е, тук за без пари ли работиш? Не без пари, без пари, обаче просто помагаме. А защо не ги харесваш? Ми, защото много работи има, които ни правят както трябва. Кажи, кое да е? Ти си бил тук една седмица, аз един ден. Ти знаеш, аз тук една седмица не се занимавам с тях. Аз тук съм 20 години в този град. Работя, обаче влизат в града, стават много големи проблеми. Какво става? Ми всичко. Влизат в магазина, изобщо не се съобразяват с тях кои работи, барат всичко. Което не трябва, такова бар. Барат хляба и го остава. Ако не е топ, го остават го и той го барал вече. Ти ще го вземеш с него, няма да бъдеш. Един от основните страхове на хората изобщо да се приемат бежанци в България, че те извършват престъпления. Нямаме сигнали за извършени престъпления от настанени тук в центъра, официални. Много от хората в България не ви харесват и не ви искат тук. Това как те кара да се чувстваш? Ние първо искаме да благодарим на българите за това, което правят за нас и на вашата държава. Да, хората, които не ни харесват, имат това право. Но искам да ги помоля да разберат, че ако имаше и 1% шанс да оцелеем в Сирия, нямаше да сме тук. Ние не сме тръгнали ей така от дома си. Не сме изоставили дома си от хубаво. Моля ги да разберат това. Да ни се чувстват поне малко. Да се поставят на наше място. Дано никога не разбират какво ни е на нас. На никого не го пожелавам. Какво мислиш за хората, които не ви искат в България? Трябва да проявят малко човещина и да ни съчувстват. Много хора си мислят, че заедно с вас в Европа идват терористи. Народът на Сирия не е терорист. Не е такъв. Познавам много сирийци. Живяла съм там дълги години. Те не са такива. Знам, че не са. Те говорят много добре за България. Харесват я. Младене, ти харесваш ли бежанците? Така, като гледам, не са злобни. Не са лоши. Не, до сега не са не направили проблем. Виждал ли си преди да дойдеш тук бежанци? Не съм виждал. В града съм ги виждал, като се разхарват. А сега, откакто работиш тук, промени ли ти се мнението за тях? Ми да ви кажа, да. Искаш ли в България да има такива хора? Одобряваш ли това? Ами не го одобрявам, а ти няма къде. Защо не го одобряваш? Защото не ги ли снимахте да ги видите какво представлява? Много те не ги си? Много сме, да. Ти кой си? Илия. Какво е работник? Илия, работник, да. Какво мислиш за бежанците? Мисля, че някой ден земите им ще купаем. Както гледам там в тюа работата. Тук в България обаче. Не те разбрах какво искаш да кажеш. Искам да кажа, че владеят те някой ден. Те ще ни владеят? Да, то така изглежда. Почнем да я чистим, после ще им купаем земите и тъй. Ти си от Харман ли? Не. Отдалеч съм. Къде? От Котел. От Котел или да. От Градец? Да, от Градец. По-точно. Градец. Ти сте се пренесли тук да живеете или само за... Неофициално. Е така. За малко време, но после пак се превърне. Като няма работа, значи е така. А защо мислиш, че ще ни завладеят? То е, ще почнем да им чистим. Ама за тебе унизително ли да им чистиш? Ми мисля, че... Не е толкова унизително, но... Как да ти се изразя точно? Не мога точно да се изразя, но... Малко така ми се струва, че... Тук какво ти направи впечатление за тях, за бежанците? Впечатление ми направи, че не се държат чисто. Чисто не се държат? Не се държат, да. Като минат контейнерите ми са празни, а пред контейнера е пълно буклук. Контейнер е празен, а мънка е буклука. Това не мога да разбера. Имате ли представя какво пише на този надпис? Аз признавам си, нямам. Този надпис е на фарси и указва къде да се хвърля отпадъците. Хубаво, че пише фарси, за да видиш какъв език не знаеш. Да, да. Някой е хвърлял хляб тук. Явно име в повече. Явно име в повече. За да го намираме на мястото за отпадъци. Се струва е читав, както се казва. Хлябът е хубав.
храната, няма което... причина е развален, да, за да, да бъде изхвърлен. Тяхна работа. Решават те как да го ползват. Ние го предоставяме. А то е този хляб предоставен от държавата. Да, да. От бюджета на Държавната агенция за бежанците. Както и всички хранителни продукти. Не, че ни се свиди, но бяхме много неприятно изненадани от камарите пресен хляб до контейнерите в лагера в Харманли. Защото никой не е по-голям от хляба. Дори слепият оптимизъм на автора на този материал. Гледала съм по новините репортажи, едно от най-честите оплакване, освен от лошите условия, е било и храна. Тая храна, кой определя каква да е и да речем, съобразена ли е с религията им? Стараем се да съобразяваме менюто с религията на тези, които са настанени и се грижим за тях. Менюто се изработва от калкуланти, които работят тук в центъра. Имаме управителна кухня, имаме голяма кухня, която се ползва активно. Така че оплаквания сигурно ще имате. Хора с различни вкусове, но това, което осигуряваме, е напълно достатъчно на човек за деня. Илия, циганинът, пардон, ромът, може и да излезе прав, че скоро те ще ни владеят, ние ще им работим. Ако и с добротата ни се отнасят както с хляба ни, спукана ни е работата. На всички. Не всички изхвърлят хляб, въпреки че иди обяснявай. Но те и малко стигат. Много хора казват, че ти си мъж и трябва да се бориш за Сирия, трябва да се бориш за твоята родина. Що ти си тръгнал да ходиш в друга държава, да се грижи за тебе? Така разсъждават много хора. Защо ти не се биеш за Сирия, аз си тук? Ние, сирийците, така и не можахме да определим кой е прав в този конфликт, за да вземем неговата страна. В Сирия има групировки от по 15 човека. Едните 15 искат едно нещо, другите 15 друго. Към коя група да се присъединиш? И има ли гаранция, че точно тази група мисли доброто на сирийския народ и за държавата? Ние нищо не разбрахме от тази война и този хаос. В Сирия цари пълен хаос. Изглеждаш като аристократка. Жена, която... Как я аристократка? Да. Но я... Аз ли? Аз съм арменка. Обичам да съм красива, да съм нагласена. Това е всичко, което имам. Тази рокля и още една. Това са ти дрехи? Да. Да. Дано не ви звучи като бягане от отговорност, но наистина оставаме изводите на вас. Войната в Сирия донесе проблеми на целия свят. И пак не разбрахме кой е добрият в нея. Но всички знаем кои са лошите. Останете с нас и след рекламите, за да чуете специалните интервюта на Диляна Гайтанджиева от затвора в Дамаск, Сирия, с членове на Ислямска държава. Доказано лошите. Милиона и 800 хиляди души е броят на сирийските бежанци по данни на ООН. Това са цивилните, които бягат от войната. Сега ще ви покажем тези, които отиват на война, най-горещата точка на света. По данни на различни разузнавателни служби, цитирани от световните медии, в Сирия има джихадисти от 86 държави, които воюват за сваляне на светската власт на Башар ал-Асад и религиозно управление по законите на шерията. Срещнах се и интервюирах членове на Ислямска държава в Сирия. Терористична организация, по-брутална и жестока, дори от Ал-Кайда. В момента Ислямска държава контролира една трета от териториите на Сирия и Ирак. Тези джихадисти са задържани от сирийската армия в боевете край град Рака, обявен за крепост на исламистите в Сирия. Те са чужденци, дошли по думите им на джихад. 33-годишният Абу Абдул Рахман от Киргистан. Той е дошъл в Сирия преди 3 години. От думите на джихадиста става ясно, че вербовката му е извършена по интернет. Чеченският отряд направи видеообращение и аз се присъединих към тях в град Хретан.
След обучение във военен лагер, отрядът на Абу Абдулрахман се присъединил към Исламска държава в Прака, където киргизстанецът бил разпределен на работа в лагер за деца-войници. Най-големите деца бяха на възраст 12 години, най-малките на 6. Това беше таен лагер. Тези твърдения се потвърждават от друг негов сънародник, член на Исламска държава, когато срещам в затвора в Дамаск. 22-годишният Мохамед Яхия от Киргизстан е вербуван в университет в Египет, където е учил шариат. Шейх Мохамед Хасан, лидер на салафистите в Египет, и шейх Мохамед Мурси, лидер на мюсулмански братя, осъден на смърт в Египет, призоваваха за джихад в Сирия. Имаше такива призиви и в джамиите. Казаха, че джихадът в Сирия е наше религиозно задължение. Затова дойдохме тук. Дойдох от Киргизстан в Сирия, като влязох от Турция, за да упражнявам джихад. В Турция се обадих по телефона на човек, който ме инструктира да се кача на метрото и ми каза на коя спирка да сляза. Срещнахме се. Те не ти казват кои са и откъде идват. Крият самоличността си. Мъжът ми купи автобусен билет и същия ден бях на границата с Сирия. Те изпращат хора при всички групировки. Например, ако искаш да се присъединиш към фронта Ал-Нусра, официалния клон на Ал-Кайда в Сирия, те изпращат при Ал-Нусра. Ако предпочиташ да се присъединиш към бригадата на Ал-Бухари, те изпращат при него. След като влязох в Сирия, бях изпратен във военен лагер. Там ме научиха да стрелям с Калашников. Дойдохме при Ислямската държава и положихме клетва за вярност на Абу Бакар Ал-Багдади. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Научиха ни как да стреляме. Бяхме 11 чужденци, които положихме клетва за вярност и бяхме предвождани от Абу Уайс, мароканеца, емир на провинцията на Алепо. Всички бяхме от чужбина, Чечня, Киргизстан и други държави. Скоро станахме 20 души. Мохамед Али Хадек, член на Исламска държава, е сириец от Дамаск. Преди войната е работно като бръснар. Взривил съм 9 бомби. Първата бомба поставих в електрическо табло. Първоначално бях много изплашен и мъжът, който отговаряше за мен в организацията, ми каза да поставям експлозиви или под автомобили на летището, или под колите на поддръжници на сирийската армия. Затова поставих втората бомба в такси на летището. Следващата бомба поставих до Сергия за DVD. Абу Абдулрахман твърди, че пътуването му до тук е било безпрепятствено, тъй като границата от турска страна била отворена. Влязохме нелегално в Сирия от Турция. Турската армия видя, че пресичаме границата, но ни остави да продължим без да стреля по нас, без дори да прави опит да ни спре. Разстоянието между нас и турските войници беше 30 метра. Минах полицейска проверка на летището в Атма и полицаите ме качиха на автобус, заедно с още 4 узбеки, които също пътуваха за Сирия. Турските полицаи ни пуснаха без дори да погледнат паспортите ни. Нашият емир ни каза, че в рая мъчениците ще имат 70 жени и няма да усещат болка, и че Бог ще опрости греховете на 70 техни роднини. Учиха ни да бъдем верни на мюсюлманите и да се освобождаваме от неверниците. Моята цел беше да отида в рая, където да водя безсмъртен живот с много красиви жени. Мохамед разказва, че се е присъединил към организацията в Алепо, Северна Сирия, но неговият отряд бил изпратен като подкрепление на джихадистите в град Рака. Киргизстанецът попаднал в клопка и бил арестуван от редовната сирийска армия, лоялна на президента Башар Ал-Асад. Мохамед получил предложение за брак с жена от близко село, която знаела Корана наизуст. Вместо булка, на срещата го чакали сирийски войници, които му устроили капан. Прелюбодейството се наказва с убийство с камъни. Вероотстъпничеството – с рязане на глави. Тези, например, които приемат друга религия като християнството, също биват обезглавявани. Смъртна присъда се налага и за богохулство. След като смъртното наказание бива изпълнено, трупът се разпъва на кръст, за да служи за назидание. Този баща е подготвил 5-годишния си син за камикадзе. Всеки баща иска най-доброто за децата си. Вярвах в джихада и затова смятах, че това е най-доброто бъдеще за моите синове. Исках децата ми също да станат джихадисти. Затова ги научих как да използват бомби и експлозиви и да стрелят с автомати. Ислямската държава воюва да наложи халифат по целия свят и управление по законите на шерията, не само в Сирия.
Всички джихадисти, с които се срещам, споделят една и съща мотивация. Нямат чувство за вина и не показват никаква емоция. Оправдават престъпленията си с идеологията на Исламска държава, според която убийството на неверници е религиозен дълг и път към рая. Чувстваш ли вина? Да, чувствам се виновен, защото синът ми е разделен от мен, майка си и братята си. Къде са майката и братята на сина ти? Не знам. Оставих ги преди година и предполагам, че са се върнали в Туркменистан. Защо доведе цялото си семейство? Защото ми казаха, че Алепо е най-доброто място за живеене, че всичко е осигурено. Тук е ислямската държава и се прилагат законите на шерията. Кой ти каза това? Една организация, бригадата на Мурат. Братовчет ми ги познава и те ме убедиха да дойда. Как те убедиха да доведеш цялото си семейство във военна зона? Обещаха да се грижат за нас, но не това беше причината да дойда. Казаха, че Сирия е свещена земя и ние трябва да упражняваме джихад тук. Дойдох в Сирия да упражнявам джихад, да се подчинявам на религията на Аллах, да воювам за халифат срещу неверниците. След като вече сме създали халифат в Сирия, ще го наложим навсякъде по света, дори в България. Дали Мохамед Боазизи, продавачът от пазара в Тунис, или някое газово находище? Великите сили или вътрешни нерешени с години конфликти? Кое запали войната е трудно да се каже. Идва ли Ислямска държава насам? Има ли терористи в лагера в Харманли? Лъжат ли бежанците? Бежанци ли са изобщо? Като че ли днес поставихме повече въпроси, отколкото да сме дали отговори. И ако всичко това ви идва твърде глобално, трябва да ви кажем, че за последните 30-на години демокрация в България над 3 милиона и половина са напуснали България без война. Сирийските бежанци, припомняме, са 4 милиона и 800 хиляди. Излиза, че на нас война не ни трябва, за да изоставим родината си. Лека вечер, уважаеми зрители, и Бог да пази България!